Голяма част от шофьорите изпитват затруднения, когато им се налага да шофират по заснежени или заледени пътища. Основната причина за това е намаляването на сцеплението, защото върху пътя има слой сняг, киша или лед. Когато в контактното петно между гумата и асфалта има снежен или леден слой, сцеплението намалява. Наша работа обаче във всеки един момент да следим през какво предстои да преминем, като подберем подходящата скорост и предавка. Ако приемем, че в идеални условия на сух път коефициентът ни на сцепление е единица, то само ако завали дъжд, той веднага ще намалее до 0,7. Ако пък завали сняг и пътя побелее, става 0,3. При лед е не повече от 0,1. Едно от големите предизвикателства е потеглянето върху заснежена или заледена настилка в наклон. Основната грешка е, че подаваме газ при отпускане на съединителя, с което правим превъртането на гумите 100% сигурно, а оттам и потеглянето невъзможно. След като вече сме буксували. Няма смисъл да опитваме да тръгнем от същата позиция, тъй като на контактното петно се е образувала в от абсолютно гладък лед. Трябва да отпуснем автомобила назад по наклона, като едновременно с това излезнем от старата диря, за да може да направим тръгването безпроблемно. Този път обаче внимание, не бива дори да докосваме педала на гъста. Докато държим спирачка, отпускаме съединителя до момента, в който той започне да зацепва. След това много плавно и внимателно отпускаме спирачката и вече с много усет продължаваме да пускаме съединители изключително бавно и плавно. Така ще придадем възможно най-лекото завъртане на гумите, което увеличава шансовете ни за потегляне. Другото предизвикателство е спирането и удълженият спирачен път. Ако при идеални условия от 50 км в час го правим за 11 метра, то върху лед спирачният път се удължава почти 6 пъти. При нашият експеримент успяхме да постигнем 65 метра. Когато автомобил е с АБС, можете да натискате спирачката силно и да оставите системата да контролира спирачния процес, без да се притеснявате, че ще се завъртите. Понякога гравитацията надделява над сцеплението и въпреки че сме натиснали спирачка, автомобила ни се хлъзга по заледения наклон. Това е още една причина да преценяваме правилно условията преди да тръгнем да изкачваме или спускаме стръмна улица. През зимата има моменти в които условията са толкова лоши, че трябва да вземем трудното решение изобщо да не тръгваме по някой наклон, защото ако го направим, без значение какви умения имаме, със сигурност ще ходим при застрахователя. Разбира се, щом като шофираме при липса на сцепление, трябва да съобразяваме скоростта и предавката си според сложността и радиуса на завоя, който предстои да направим. Освен това е важно да познаваме какво поведение да очакваме от автомобила ни, според това какъв тип задвижване има – предно, задно или 4 по 4. И ако сме преценили всичко правилно и точно, не би трябвало да има разлика в начина по който преминаваме през завоя. Но ако объркаме и навлезнем с по-висока скорост, тогава вече разликата е очевидна. Предното предаване не дозавива, задното презавива, а 4 по 4 може да комбинира и от двете. Какво обаче означава това? Ако се вгледаме в гумите на автомобила с предно предаване, ще забележим, че шофьорът е навил вулана по посока на завоя, но въпреки това автомобилът се отдалечава от конусите. Недозавиването е един от най-често срещаните казуси, с които се сблъскваме ние шофьорите. Автомобилите с предно предаване са и най-масовите. Ако попаднем в подобна ситуация, задължително, първо трябва да отпуснем педала на гъста и второ, не трябва да действаме по инстинкта да продължаваме да навиваме вулана съвсем да пречупим гумите, а напротив, трябва малко да изправим, след което плавно да навием отново, за да дадем шанс на контактното петно да поеме в посоката, която желаем. Съвсем по друг начин изглеждат нещата при автомобилите с задно предаване. Както се вижда и на видеото, предните гуми тръгват по завоя, но задните са тези, които започват да губят сцепление и да се хлъзгат. Какви трябва да бъдат нашите действия ли? Отнемаме кръка от педала на гъста и въртим контраволан, т.е. обратно на посоката на завоя. Вижте шофьора на автомобила. Той прави десен завой, но навива волана наляво, за да прекрати презавиването. Тези действия обаче не са никак лесни и трябва да бъдат тренирани на специално обособени полигони. При автомобилите с двойно предаване можем да имаме и недозавиване и презавиване. Ако се вгледаме в началната фаза на завоя, автомобилът определено недозавива, след което рязко преминава в фаза на презавиване, като забележете, шофьорът отново овладява с контравулан. Следващата част за зимно шофиране ще разгледаме различни пътни обстановки и ситуации. А ако междувременно решите, че вие или ваш близък искате да подобрите шофьорските си умения в зимни условия, заповядайте на специалната програма в Академията Сняг и лед. Надяваме се, че видеото е било полезно и ще допринесе за повече безопасност по пътищата. Харесайте го, споделете с други хора и се абонирайте за каналът ни, където имаме и предвиждаме още полезни видеа.